Давид, победителя в Big Brother, мина вече доста време, но хората може би искат да разберат какво се случва с тебе, за какво похарчи наградата и въобще как ти върви живота от Big Brother. Има ли промяна в живота ти? Живота ми е почти идентичен. Живея си във Владая с баба ми, с жена ми. Иначе парите, ги събих всичките. Не, че ги събих, аз ги ползвам за пекарната, която отварям. Ма тази пекарна за една година не я ли отвори, бе, човек? Това ми е първият бизнес и малко си оставям времето. Не искам бързо да го правя, че ще направя една грешка и парите си ще изчезнат. Затова лека по лека. Тази година ще станат нещата и живот и здраве да поработи. Ама пекарната, избрал ли си локация? Къде ще се намира? Да, избрах си всичко. Къде е? Във Владая ли? Не във Владая. В София? Да. Кога ще чакаме тази пекарна или не може да кажем с още срокове? Хляб ли ще има вътре или екип ли, банички? Хляб ще има много ясно, ма ще е както кафене по-точно. Като кафене? Да. А промени ли ти се с нещо живота извън това, че живееш по същия начин? Спират ли те хората, заговарят ли те? Има ли вече малко да сте забравили или не го усещаш? Със сигурност ме забравили. Его колегата. Нищо. Ама често ме спират, особено тук в центъра в София, като отивам. Всички са позитивни, нямам хейтери, които много ме радват това, между другото. Имам много добри приятели още от Big Brother. И хубав ми е живота, не мога да се оплача. Кое е най-хубавото нещо, което ти се случи от Big Brother и участието ти там? Това е много труден въпрос. Най-хубавото, което ми се случи, приятелите, които получих от Big Brother, 100%. Кой ти остана най-близък от Big Brother? Няма най-близък, имам си няколко приятелчета. Ама комуникирате ли си на дневна база или по-рядко? На дневна база, да. На дневна? Да. И не мога да не те попитам, ще си връщаш ли отново в Германия? Как ще се развие живота или за сега си тук и повече връщане назад няма? Аз съм българин, балканец, в Германия отивам само да видя семейството ми. Връщане назад не към Германия? Не. Давид, от Big Brother, според мен това ти е най-голямата промяна. Оставане в Владая. Абсолютно, аз обичам Владая с цяло сърце. Жив и здрав да си, благодаря ти. Аз те благодаря.